снима. Кета? Те натисна ли са? Да, то снима в момента. Кета? Запкай се. Гледай. Какво става? Продължава. Снимам дървото. Чакай сега, като снимам дървото. Чакай, пусни. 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 Пусни го, де! Пусни. Чакай. Тя сега не може да го гледа. Айде да. Чукни отдолу на дъската. Дай си ръката надолу сега да я накараш да слезе. Си някакъв удивителен се появи тук. Сега след много ще свърши времето, това е кратко. Кета! Уй-ю-ю! Целувка дай. Целувка Дай мокро носле. Така, оближи се. Сега изпила. Мила! Не ме снимай. Не мога да те снимам. Мила, здрасти. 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 Какво правиш? Нищо, съдна.